Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще се спра и въпрос, който е изпратил Ростислав Радев, който се интересува от това, възможно ли е през края на настоящия сезон, за сезон 2017 година, отборите да направят съвършено нови задвижващи системи, нови двигатели, без да е нужно да въвеждат допълнителни токени, т.е. направо да хомологират напълно нови задвижващи системи за 2017 година, когато няма да има токените или иначе, т.е. няма да има тези фиксирани от правилата елементи, при промяната на които се отчита някакво развитие в задвижващите системи. Значи, според действащите регламенти в момента, практически много трудно биха могли да променят абсолютно радикално задвижващите си системи отборите от сега за 2017 година, но не е невъзможно. Значи в Honda продължават да се колебаят, примерно в избора на начина на работа на своето турбо за следващата година. Дали да запазят пак тази конфигурация, която имат от тази година, която пък бе развитие на миналогодишната, как да променят горивните камери. Тъй, че възможности съществуват и действително дори да не бъдат използвани примерно трите токена на Ферари за Монца, може да се отиде на една нова конструкция за 2017 година. Правилата обаче са доста фиксирани, доста ограничаващи развитието, тъй че, пак казвам, не може да е нещо кой знае колко радикално различно, но все пак възможности за сериозна промяна съществуват. И да видим кой как ще ги използва, защото едни нови задвижващи системи, които ще могат да се развиват в хода на шампионата, без да има тези ограничения за 32 токена, които да се променят 48% примерно от компонентите, както беше миналата година, за тази година биха могли да се променят. За до година, чисто теоретично, могат да се променят още. Тъй, че възможности има и ако тези възможности се съчетае добре с промените на автомобилите, изменението на аеродинамиката, изменението на гумите, всичко това може да промени съотношението на силите. И именно в тези възможности са и големите надежди, че до година Формула 1 ще е по-интересна, с по-изравнени сили. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.